Посяваме семената на успеха, на късмета, на благоденствието, на благополучието, на живота, на здравето, на любовта, на всички най-прекрасни неща, за които мечтаем тук и сега. Сега е времето. Прекрасни хора, с този анонс ви каня на срещи по рисуване на енергийни картини. Срещите ни ще започнат другия петък. Това е 11 април от 19 часа. Ще правим рисуването на енергийни картини и на живо в пространство, живо събитие, като живо събитие ще бъде, но ще може да се включите и онлайн от всички точки на страната и на света. В първата ни среща ще посеем семената на нашите мечти и желания, които ще заложим за тази година. Защото сега е много силен период, сега е началото на астрологичната нова година, първия знак, Овена, в който посяваме семената, в който засаждаме енергията, желанието, мотивацията на всичко, което искаме да се случи и не само през тази година, а и по принцип в нашия живот. Заповядайте, ще ви очаквам. Отдолу под видеото ще оставя подробности, като записване, като цени, като необходима подготовка. Очаквам ви, защото тези енергийни картини, които ще рисуваме, ние ще зареждаме с нашата положителна енергия. Ще зареждаме с честотата на любовта, с вибрациите на силата, на славата, на тези композиции, които ще бъдат и астрологични насочени, и енергийно, и свързани с източната традиция, с езотеричните познания. Така че очаквам ви. Ще бъдат всяка седмица тези наши срещи по рисуване на енергийни картини, за да створим вълшебството на нашите мечти и желания, чудото на нашия живот, да бъдем сътворци на своя живот, на живота, за който мечтаем. Очаквам ви, прекрасни хора, които сте събудени, които сте осъзнати за това, че ние сме творци, сътворци, събожествени творци на живота си. И чрез метода на изкуството, на вибрациите, на